Дървата е интересно. Много е готин. Направо, чувствам се много странно вътре, честно. Но, да. Ако искаш, ела да влезеш ти. Може Много да интересно чувството. Някак се носи в някого влязъл. Еми, то си. Инотеро. Инотеро. Аз, нали, това ти казвам, че капсула на време. О, невероятно е. Мишките правят две мишки експерименти. Еднаква порода, на една възраст. Едната я хранят с много всичко, другата я държат почти гладно. Много скънтно. И по показатели жизнени, гладната, която изглежда малка и слаба, е с 2 пъти по-високи жизнени показатели, което той каза, да речем, в човешки години ще живее 140 години, пък другата ще умре на половина. Много интересно, защото гледах на доктор Грегер от Nutrition Facts. Говореха за стареенето и какво предизвиква стареенето. Точно за стареенето. Така. То било някакъв си ензим. Вика Вика един ензим, който по принцип, когато човек расте като организъм, той благоприятства растежа на тялото до достигане на полова зрялост. И когато достигнеш полова зрялост и може да се възпроизведеш вече, тогава този ензим подпомага остаряването, защото ти вече си пораснал колкото ти трябва да възобновиш тялото. И идеята е, нали, за да забавиш стареенето, да потиснеш този ензим. И вика, че има няколко начина. Единият начин, който е доказан, както каза с мишките с гладуването, е когато човек гладува. Защото като гладува, той си забавя метаболизма, забавя процесите в тялото. Точно. И реално, нали, тялото също се изчиства от разни гладолечението, изчиства се от разни гадости, където натрупва. Обаче, негативните последици за това са много изострена нервна система. Постоянно си такъв агресивен, умалял, нямаш пауър. Супер е зле. Това ти дава агресия. Да, но тук, точно там, в това филмче търсих точно баланса. Оптималния начин да постигнеш ефекта. Ефектът е, казаха, ако те са го наблюдавали, нали, когато се ядат животински белтъци, животински протеини, този ензим се стимулира, съответно се стимулира и стареенето, както и редица други негативни фактори от животинската храна. Обаче, когато не присъстват животински храни, този ензим не се стимулира. По някакъв начин се забавя. Вика, точно това е. Растителната храна. Клетките реагират по друг начин. Така, растителната храна, съответно, не че удължава живота. Не, просто го щади. Просто колкото трябва толкова. Не го изтощава преждевременно. Човек може да постигне много по-дълъг и устойчив живот и да се чувства едва ли не до края добре в тялото си. Са много вътрешни мазнини, много външни. Добре в тялото, обаче трябва да е добре в сърцето. Ами то за да постигнеш... Добре в главата. За да постигнеш тези неща. Защото иначе ще сте нищо повече от една супер маймуна дълголетник. Абсолютно. Големият експеримент в създаването на човека. Едната от теориите е за генетичния експеримент. Значи хората са, в този случай, хората са ГМО. ГМО. Смес между извънземно и някакво земно маймуноподобно същество. И тогава, в този ред на размисли, ГМО храните, дали са вредни? В смисъл, ние сме ГМО. Защо да не ядеме ГМО? Ти си това, което ядеш. Или... Много добра лайка. Много ми е...
Ясното небе обаче вече замъглиха го яко самолетите. Обаче виж вятъра как ги разнася. Разнася ги и ще покрие цялото небе. Тая химическата щитня. Подготвят снега за утре. Това го правят отличниците по химия. Най-добрите Просветените по химия. наместниците на божество. Контрол върху климата и мозъците на хората. Chem fucking trails. Долу. Горе. Какво викаш за chemtrails? Какво е chemtrails? Добре казано. Едно велико творение на... Тези следи. Някои викат, че не са нищо, други викат, че са нещо. Who knows? Ами, Някои казват, че контролират климата с тях, като използват системата HARP. други пък казват, че освен климата съдържат някакви вещества, които човек диша с въздуха И му влияят на мозъка. и му влияят на настроението, Правят го по... на апетита, По- дали ще е по-животински, или по-общодушен. ще бъде по-постен такъв. Ами, че те дето пръскат, те го дишат това нещо. И защо го правят, какво правят, никой нищо не казва. Някои спекулират, други скатават. Моля ви, кажете. Ядем ли лайнани, ядем ли, дишаме ли ги. Who knows? Кой знае. Дишай, народе. Добре. Как няма chemtrail? Химически следи в небесата. Какво е това? Нито един облак нямаше на идване. Имаше само няколко следи от самолети, а сега цялото небе е усипано с лайна. Утре ще вали сняг. Chemtrail работи за синоптиците ли, за елита ли, не, аз не знам. Лудница. Да си хапнем малко тук, каквото е останало. Животът тръгна на 25 декември с изгряването на слънцето. Chemtrailовете скриха слънцето и стана супер студено! Супер студено и там едно черно небе се задава. И някой бяга! Бягай! Бягай, честут! Химическата атака над небесата. Ей, това е да бягаш на покрива на света, може би. Поне на света под краката ни. Много яко! Много яко! Яко каманаци. Айде! Чао!